Здравейте на всички и добре дошли отново в моя канал. Вече настъпи астрономическата пролет и си няма да не представя от колко време чакам времето да се оправи и да бъде слънчево и подходящо за разходка. И тъй като преди няколко месеца обувахме най-дебелите дрехи и обувки, които имаме, то днес е време да извадим от гардероба кецовете и маратонките. Неприятно става обаче, когато виждаме, че гумата на нашите обувки е пожълтяла, те са мръсни и трябва да ги почистим. Днес ще тестваме хлебна сода и перилен препарат срещу лимонов сок и паста за зъби за почистване гумата на обувките. Чувала съм, че доста хора използват пемза, но не ви я препоръчвам, ако повърхността, която трябва да почистите, е гладка, защото в противен случай само можете да я надерете. И така, днес ще видим коя смес ще свърши по-добра работа и коя ще се окаже мит. Така че ви предлагам да започваме. И така, за по-добро почистване на обувките ще се борят перилен препарат и хлебна сода срещу лимон и избелваща паста за зъби. Дясната обувка ще намажа със смес от хлебна сода и перилен препарат, които много добре разбъркам в тази купичка. Преди същинската част на екрана виждате как изглеждат обувките. Реших, че ще е и добра идея да снимам в по-близък кадър колко мръсни са самите обувки и вече е време да започваме. След като сместа е готова, с някаква стара четка за зъби започвам да нанасям върху самата гума от сместа и сега нека търкането да започне. Отделих може би около 10 минути и смятам, че бяха напълно достатъчни, за да се втрие хубаво сместа в гумата. Тук целта ми не е само да почисти от мръсотията обувката, но и да избеля колкото се може повече самата гума. И сега е ред и на другата обувка. За да я почистя, ще използвам избелваща паста за зъби, като добавям и малко лимонов сок. Разбърквам добре и отново следва същата процедура. За стара четка за зъби втривам добре сместа. Вие можете да използвате някакво парцалче или гъбичка, просто на мен ми е много по-удобно и лесно с четка. Измина близо час, откакто намазах обувките и вече е време да ги почисти с вода и гъбичка. Това ми отне малко повече време от очакваното, но в крайна сметка, нали знаете, чистите обувки изискват жертви. Надмивката е най-удобно да извършвате тази дейност и добре, че бях сложила вестници навсякъде, иначе щях да омажа абсолютно всичко в къщи. Понякога просто има моменти, когато съм с две леви ръце. И така вече виждате крайните резултати, обувките са почистени, със сигурност по съвсем друг начин изглежда бялата гума. Очаквах в интерес на истината отбора на перилния препарат да се справи по-добре, но специално на тези обувки по-добре им се отрази пастата за зъби. Аз лично при почистване на кецовете си забелязвам, че почистването много зависи и от самата гума. Битката беше изключително оспорвана, защото се получиха доста сходни резултати в начина, по който изглежда гумата на едната обувка и съответно на другата. На моите обувки по-добре действаше пастата за зъби, която беше избелваща, заедно с лимонов сок. Така че се надявам видеото да ви е харесало и да ви е било забавно и полезно. Ако това е така, може да дадете палец нагоре и не забравяйте да ми оставите в коментарите вие с какво почиствате мръсните си обувки и пожълтели гуми. Не ми благодарете, че съм ви припомнила да почистите обувките си, ако все още не сте го направили. И не забравяйте да се абонирате за канала ми и да кликнете на камбанката, която ще ви известява всеки път, когато кача ново видео. Това беше за днес. Чао, целувки от мен и ще се видим някой слънчев ден.